Стигаме до седмата сфера – творчеството и смисъла. Тук всички предишни пластове на живота се срещат. Тялото, сърцето, умът, душата и духът се преплитат в едно цяло. Това е пространството, където не просто живеем, а сътворим. Творчеството е естественото състояние на живота. То не е само изкуство. То е начинът, по който дишаме, говорим, обичаме и създаваме реалността си. Посланието на тази сфера е дълбоко и освобождаващо. Имам право да творя реалност в съзвучие с душата си. Когато това право е прието, човек престава да се бори с живота и започва да танцува с него. Започва да усеща, че всичко се случва не против него, а чрез него. Вдъхновението идва, когато сме в поток, когато не контролираме, а се доверяваме, когато позволим на вътрешната си искра да води. Тогава идеите идват сами, хората и събитията се подреждат в синхроничност и светът става сцена, на която душата се изразява. Когато тази сфера е в дисбаланс, усещаме застой, апатия, липса на смисъл или вдъхновение. Всичко изглежда безцветно и безжизнено. Това често се случва, когато се опитваме да бъдем прави, вместо да бъдем живи. Творческият поток не може да бъде принуден. Той идва, когато му дадем пространство, когато се върнем към себе си и към радостта от самият процес. Посоката на работа е да се върнем в състояние на сътворение, чрез игра, движение, изразяване, импулс, да си позволим да започнем, дори и несъвършенно, да следваме радостта, а не резултата, да творим осъзнато, с ясна връзка между мисъл, чувство и действие. Когато ги обединим, реалността се променя отвътре навън. Това е квантовият принцип на живота. Вътрешният свят създава външният. Седмата сфера е завръщане към източника, към онова място в нас, което знае, че всичко е едно. Тук човек не само разбира, а преживява, че е сътворец на своята реалност. И когато творим в съзвучие с душата си, животът започва да твори заедно с нас. Така завършваме пътят през седемте сфери на живота. От тялото към духа, от формата към потока, от човека към Твореца. Преминахме заедно през 7 сфери на живота, от тялото до творчеството. Всяка от тях е врата към осъзнатото, че ние не сме отделни части, а едно цяло. Животът е система, дишаща, жива, взаимосвързана. Когато се грижим за тялото, създаваме основа. Когато чувстваме и се свързваме, животът потича. Когато осъзнаваме и мислим ясно, насочваме потока. Когато действаме и даваме, реализираме смисъла. Когато помним рода, се укрепваме в корена. Когато се отворим за духа, усещаме любовта, а когато творим в съзвучие с душата си, ставаме сътворци. Това е пътя към целостта, от земята до небето, от аз до ние, от форма до същност.